Здравейте, сега ще направим нещо с Ванеска като Best Friends Challenge. X-Challenge. Така. Ние си задаваме въпроси от личата и от тях, когато отговорим грешно 3 пъти, ще се удриме с яйце. Първият въпрос е Ния. Коя е моята любима песен? Тази, където я бяхме, когато ти беше на Виолета, нали? Да, на Виолета. Under... Не е Under. Best Friends? Това е... 17 не. Only? Не е тази. Да, чукаш първо. Да се щупи поне. Нека си на главата си сега. Ето не. Ама там си седи, бе, няма да се махаш. Ето ще се поставим на това. Ето така. Да! Падна отзад. Дребедя, разставих. Така, само където малко понамацахме и крака си намацах и кърпата намацах. Но добре, ще спераме после. А къде си избърш? Може ли в кърпата? Без сега намацах. Гадна. Стай малко. Много сега ще видим дали ти ще познаеш моя. Така, намеси го, за да... цялата лепна. И аз. Лицата. Айде да. Очето влезе. И другото око ще влезе след малко. Няма да ми влезе. Ще ми влезе. Така, моя въпрос към теб. 3 любими цвята. Синьо. Не. Добре, лилаво. Не. Лилаво май. Не, ти ги кажи ето така трите, аз ще ти го питам, защото така много бързо ще свършиш. Казвай ги трите. Само замисля трети, аз знам, обаче трети не мога да се сечи, кой ти е любим. Аз току-що ти ги отказах и ти пък. Но пак мисля, че сте любими. Добре, ти отговорите ли си написала? Няма как да се сети една много труден въпрос. Може би зелено. Да. А не, казвай ги първо всичките. Зелено, оранжево и жълто. Не. Добре, май аз имам такова върху главата. Зелено. Червено. Не. Майко, Следно. Да ти не ми каза коя ти е песен, любимата песен. Казва се нещо като... Не съм сигурна, че казва произнесеме, се пише L-M-A-N... Да. Ламе. Айде, яйце върху главата си малко. Зелено. И? Розово. Не. О, майко. Кажи другия цвет, който ще да кажа, ако беше. Ще да кажа червено. Не. Тюркуазено, зелено и жълто. Тюркуазеното синьо. И жълтото го казах? Аз ти казах всичко на това отговора. Тюркуазеното ми харесва много повече. Ох, не така. Не се доклади, ще ти падне! Ужас. Само да ми тяга. Яйца! Вземи кърпата за да ни щади. Стой, не се наклади много, че ти пада. Ужас, с горките ми дънки. Много си ги обичам тях. Абе, служи си в кърпата тук, да не ти капе така. Радвам се, че ми... И аз така предложих в началото, но не съм го предложил, мисля да пък. Да, бе. Още си да ме чета. А мога ли да не се подарят или трябва да се подарят? Подред. Любимият ни цвят. Морско си. Не е морско си. Сега нарочно го направи. Не е морско си. Си. Да, синьо. А! Ти познава ли, но ти си наред. Да. Така, две любими породи. Лабрадор. И
Golden Retriever. Не. Мислите? Лабрадор и... Това куче, където Ема го имаш. Бигъл. Не. О, майко! Помст. Да. Ще ти кажа, майде, това е любима порода. Не. Да, знам, айде, давай. Не казвай. Лабрадор и хъски, давай. Не. Абе, това е един от въпросите. Значи колко съм тъпа. Ротвайлер. Онова кученце. Голямото. Да, където малкото, където го снимахме. Ай, как си знае. Не знаеш, че Тома не му знаеш породата. Раз. Два. Три. Дънките. Пази ги. Ай, мамо! Мамо. За къде? За всякъде да не даде такова. Давай, твой ред. О, майко. Добре, Не тук, бе. любима порода. Хъски. Давай. Моите е така. Любимо цвете. Любимо цвете. Люляк. Не. Роза. Не. Трудно ли е? Да. Кажи ми, моля те, първата му буква съм. В. Т.е. Л. Не, стой. Не знам точно как. Не казвам. Виолетта. Не. Виолетки там бяха. Добре, давай. Иде да пъти. А не, първото беше още. Вале. Давай. Водна лилия. Ой, майко. Майко. Леле. Ние, моля те, не мърди така. Ау! Да, падна едно яйце. Ох, ние защо? Следващия въпрос, надявам се да беше трудния. Кои са любимите ми бомбони? Това трудно си го. Си забраш имената? Нищо. Давай. Ама те няколко ли са? Не. В смисъл бомбони. Просто Много шоколадови. всички видове. В смисъл как... на кутиите, където пишат. Да. Ванеса. Има ли? Не. Те големите. Едни такива. Където ме беше черпила на рождения ти ден с едни, като с алкохол подобно. Не. Ликьор, уж с не. Не, други. Да, не са те. Аз тях по принцип не ги харесвам, мама ги харесват и ги купуват. Таралешките. Не. Какво е? Значи, всъщност са два. Таралешките са едини. Чакай! Таралешките са едните и другите. Аз не знам имената. Където има горедни топчета. Горе ли? Как така горе? Кутията ми е зелена. Не съм сигурна. Сега ще кажа какви са. Я ти ми обясни по-скоро, какво имаш предвид. Аз отгоре с топчета не харесвам. Едни, където е под формата на столче, спомни? Не. Какво е? Ами те са обикновена форма на бомбонче. И вътре са пълни с едни топчета на манички, на манички. Точно за тях говоря. Добре. Значи вечериш. Давай следващото. Последното я Моите са много страшни. Така, на четвъртия. Два мои любими спорта. Балет И? гимнастика. Единственото ми яйце пада. Стои на едно място. Ама е така го такова, за да се чуе плок. Не мога да се сетя другото кое е. Балети. Лека атлетика? Да. Да! Да, бе. На петия въпрос ли си? Ами на петия въпрос сме сега.
Каква искам да стана като порасна? Моден дизайн. Да. Майко, вижте цялото в яйца. Това е където ти ви го сложи моето. Така... Кой първи ме целунал? Целунал те? Криси. Не. Или като... Никой няма. Майка си. Да. Ей! И шестия, мой любим въпрос. Чак само да го прочета честно. Кой е любимият ми влогър? Къде да знам? Мудри си ме си яйца. Аз не знам никакви влог. Кажи ми кой е? Йоана. Йоана Опинова, точно така, обаче ти каза да удрям, вече ще те ударя. Не, Йоана, знаех си, че е Йоана. Ама кажи и фамилията. Йоана Опинова. Не. Още един път има. Ама... Не, още много ти имаш. Давай. Скъпи фамилията. Ама с... Те са двама също двама са. Йоана Опинова и другата. Откъде да знам? Или другия, не знам. Не знам. Ти вече го щупи. Наверно. Ние не можеш да удреш като хората. Така е по-добре. Ето така се удря. Виж, аз сама ще се ударя. Гледай. Между другите е Антония Су. Майко, косата дивица. Костата ли? Косата опреди, която ти е излезла. Цялата, сега точица деца вика. Добре, сега това беше от нас. Ще има продължение. Не, аз нямам моя. Да, вярно бе. Забравих. Точно не стигнаха, виждаш ли? Кой ми е най-добър приятел? Приятел и приятелка. Приятел... Аз съм написал приятел К. Добре, Ема. Не. Аз. Не. Теди. Не. Опа. Мама. Ей, знаех си. Между другото, мама ще се кара, че сме го снимали това. Твоята мама. Окото! Виж как ми разам бинг. Следи се. Всички деца са на тебе, ние. Знам. Плас върху телефона. Ето ги яйцата ни щупи. Не го спирай, спри го само на пауза и Мога. Процедем са в яйца. Не мога да стана. Чао!